Днес ще фърляме шишета плочка и останете до края на видеото, защото ще фърлиме 10 литрова туба. Така, нека да започваме. Хора, сега ще фърлим първото шише, което е от Велон. Ами не са пръсна. Имаме второ шише от Вел, което пак ще го фърлиме. Гледайте. Вой! То са пръсна. И хора, сега ще фърлиме този лапибер. Ако оцелей, един от вас ще го спечели на giveaway. 3, 2, 1. Абе, оцеля. Условията за giveaway. Не хора, когато слеземе, ще се опитаме втори опит. Ама няма да сега, защото не беше на плочките. Сега ще фърлиме тази плочка за малко екшън. Тя оцеля, но после ще го шупиме. Сега ще фърлиме това шише, ще се опитам да вцеля плочката. Вой! Той са пръсна! Той са пръсна. И сега ще фърляме 10 литрово шише. Само го 3, тук. Насам. 2, 1. О, хора, забрах да ви кажа giveaway за лапибер лъжи до 20 септември. Така че бързо ми пишете в коментарите и лайкнете това. Ако ми пишете як коментар, отдолу ще ви отговоря, че печелиш. И от мен, чао!